Здравейте! Гостувам на един изключително интересен съвременен български учен, доктор на историческите науки Терел Попов. Здравейте! Това е необичайното при него. Аз всъщност така се запознах косвено с неговата работа, че той е един от малцината, да не кажа единствения български учен съвременен, който се занимава с темата за така наречените отвъддунавски български владения по време на средновековието. Има един много интересен труд, който може да си намерите в интернет и в книжарницата на университет Свети Климент Охридски, нали така? В български книжици най-вече. Той е посветен по-специално на българска държавна традиция във Влашката низина и Молдова и Бесарабия от периода на Втората българска държава до няколко века след това. Оказва, че има сериозни следи останали. Да, така е. Днес ще си поговорим всъщност за българските отвъддунавски владения от самото начало, от Първата българска държава до след падането от подосманска власт, защото оказва се, че това не е толкова безспорен факт. Има вече съвременни исторически атласи, англоязични, френскоязични, германоязични, които спорват този факт. Често пъти показват северната граница на Първата и Втората българска империя от делта на Дунав, по река Дунав, максимум по долините на реките Тиса и Муреш, но успорват изцяло Влашката низина. Или е земя на печенегите, или е земя на куманите, но там няма българи. Сега се опитаме да опровергаваме или да се съгласим с това вече е по-късно за печенегите и куманите. Сега през 11-12 век. Искам доктор Попов да ми подпише книжката за него да спомен и ще започнем. Доктор Попов, вие сте един от малцината български учени, които и днес продължават да проучват темата за отвъддунавските български владения по времето на така наречената Първа и Втора българска империя, както ги наричат учените на Запад. Няма какво да се срамува на това, че България има имперски статут по време на Първата и Втората българска държава. Сега вие специално сте се специализирали по отношение на българското културно, политическо и военно влияние в Влашко и Молдова по време на Втората българска държава и малко след това. Но ще поговорим за предходния период по време на Първата българска империя. Дали действително България е владяла Влашката низина, докъде са стигали българските владения и защо днес този факт се оспорва? Да. Първо да кажем, че вие правилно употребявате Първа и Втора българска империя, тъй като цар е равнозначно на император и на Василевс, и не случайно в българския разумник указ от 13 век е отбелязано, че на света има три царства, както е Света Тройца на небесата. Първото царство е гръцкото, второто царство е алеманското, т.е. германското, и третото царство е българското. Да направим тази малка вметка и вече да се върнем на темата. Първо да започнем така. Безспорни ли са българските отвъддунавски владения в периода 9-11 век? Какво знаем от историческите извори? Вие като учен какво бихте казали? Да, още в първоначалната територия на Аспарухова България може да се каже, че по-голямата част от тази територия е на север от Дунав. И тук трябва да кажем, че Аспарухова България не е нова държава, а е известен факт, че тя е продължение на старата Велика България, както това е категорично отразено и в именника на българските владетели. Отвъддунавските владения на Аспарухова България, на първоначалната й територия, достигат на североизток до река Днестър, като между речието Днестър и Днепър е една буферна зона, своеобразна ничия земя, разположена между българската държава и хазарския хаганат. На север тази територия достига вероятно Южните Карпати, където граничи с аварския хаганат, а на северозапад достига до Дунавския пролом Железни врата. Тази територия е много добре защитена в междуречието Днестър-Дунав, Дунавската делта и Днестър, и също на територията между източните Карпати и Днестър са разположени два големи вала, така наречения Южен Бесарабски вал и Северен Бесарабски вал, които да я защитават. Също така и крепостта, дървеното землено укрепление Калфа, разположено на река Днестър. А в днешната Влашка низина българите се осланят на два много внушителни по дължина валове, известни днес като Северна Новакова бръзда и Южна Новакова бръзда, които заедно с трите вала в днешна Западна България, Островски, Хайредински, Ломски, представляват една обща отбранителна система, насочена срещу евентуално аварско нападение. Това са българските отвъддунавски владения от края на 7 до началото на 9 век
и до края на 8 началото на 9 век, когато при владетелите Крум и Омуртаг има едно ново значително териториално разширение на север от голямата река. Тук трябва да се каже, че владетелите Крум и Омуртаг се възползват от разпадането на аварския хаганат под ударите на франките и завладяват едни значителни територии на север от Дунав в днешен Банат, Трансилвания, като достигат чак до днешна задкарпатска Украйна или Рутения, както още е известна. Това е отразено и в деяния на унгарците, едно анонимно унгарско съчинение, познато от препис в началото на 13 век, в който се отбелязва, че Кианус Магнус, вожда на България, Кианус Магнус значи Великия Кан, завладява цялата територия между реките Тиса и Дунав, чак до пределите на рутените и полоните, т.е. руснаците и поляците. При Омуртаг тези владения са затвърдени, той води победоносни сражения срещу франките, като успява да ги победи и на славянските племена абудрити и тимочани успява да прогони техните князе и да им назначи български управители. Също така при Омуртаг на североизток българите преминават тази особна граница по Днестър и достигат до Днепър и дори преминават тази река, като се възползват от междуособиците по това време в хазарския хаганат. Това е отразено в един надпис от времето на Кан Омуртаг, в който се казва, че един негов хранен човек, копанът Кор, се удавил в река Днепър. Явно българите са преминали тази река и са продължили на изток от нея. Защо обаче днес има исторически атласи, примерно англоязични, които представят влашката низина като ничия територия, а българските отвъд карпатски владения максимум до Турда и следващи стриктно долините на реките Дунав, Тиса и Муреш. Аз ви пратих в предварително, като си говорихме такива атласи. Внушението, че транспортните и търговски пътища са минавали по реките, а не по карпатските проходи. Макар че знаем, че има български твърдни като Слон, примерно, които са държали проходите в Карпатите. Защо има това внушение, според вас? Поради непознаване. Трябва да се познават както историческите извори, така и археологическите данни. Например, византийски автор Лъв Граматик категорично казва, че когато Крум завладява днешна източна Тракия, той изселва българското население, тамошното ромейско население в България отвъд Дунав. Тоест имаме този термин България отвъд Дунав или отвъд Дунавска България, който се използва от византийските автори. Също така и крепостите, които са разположени там, също говорят за българското присъствие. Както вие казахте, крепостта Слон, която е в склоновете на Южните Карпати и е при един от важните проходи, които се намират там. Също така, както вече казах, дървено-земленото укрепление Калфа на Днестър, крепости като Тител, като Морисена в Банат и други крепости в Трансилвания, които са най-вече дървено-землени укрепления и които са изградени от българите именно през 9 и 10 век. Имах редкия шанс преди 2 години да посетя Алба Юлия, така наречения Белград в Седмоградско. Направим впечатление, че там няма дори една дума за българското минало, за римско минало, за влашко минало, за унгарско минало, но няма и българско минало. Как си го обяснявате? Или с непознаване, както казах, или с умишлено скриване на фактите, тъй като е категорично ясно, че Трансилвания е била българско владение от началото на 9 век, а Южна Трансилвания и до началото на 11 век, тъй като в почти всички унгарски хроники се говори за Киан, вожда на българи и славяни, който управлява именно района на Южна Трансилвания и вероятно центъра на неговото владение, именно днешна Алба Юлия, известна тогава като Белград. Един от няколкото български крепости или градове с това име. Как е изглеждала тогавашна отвъдунавска България? Рядко населена, с няколко възлови крепости, основно предполагам са използвали областта за добив на желязо и сол, те бъде стратегически продукт. Да, тя наистина е била по-рядко населена, отколкото южнодунавските български земи. Опирали са се главно на тези крепости, които
трябва пак да го кажем, те са били най-вече дървено-землени крепости. Каменните крепости, като например Слон, са били рядкост. Тя е влизала в общото военно-административно устройство на ранно-средновековната българска държава. В Геста Хунгарорум или Деяния на унгарците са известни много български управители в този район, както Салан, чиято отвъддунавска резиденция е крепостта Тител, въпреки че южнодунавската му резиденция е Дунавската крепост Белград, която е днешната сръбска столица. Също така и други управители като Меноморот, Глад, Лаборци или Лоборчи в днешна Словакия и Задкарпатска Украйна, чиято резиденция била крепостта Хунг. Всичко това говори, че наистина там е имало много силни и могъщи български управители. Именно така те са били отразени в деяния на унгарците, като едни много силни военно-административни управители с голямо самочувствие, с силни войски и с значителни правомощия. Някои, включително български учени, обаче оспорват тезата, че България има трайно присъствие отвъд Карпатите след маджарската инвазия, особено след като Симеон с помощта на печенегите ги прогонва от източните предели, те се заселват в някогашна Панония. Мисълта ми е да направим сега тази съпоставка. Можем ли да кажем, че по времето на българските владетели Петър, Борис II, Роман и Самуил все още имаме значителни владения отвъд Карпатите? Отвъд Карпатите, евентуално може би само в Южна Трансилвания. Наистина, тук трябва да кажем, че при Симеон Велики, който съсредоточава най-вече основните си усилия срещу Византия на юг от Дунав и може направо да го кажем, че пренебрегва отвъддунавските си владения, унгарците успяват да завладеят обширни български земи на север от Дунав, в днешна Унгария, Словакия и Задкарпатска Украйна, както и вероятно в Северна Трансилвания. Но, както казах вече, в почти всички унгарски хроники се говори за така наречения Киан, което е едно условно название, както Кианус Магнус, но тук липсва Магнус или Велик, което говори, че става въпрос за някакъв наместник на българския владетел. И всичко говори, че той управлявал в Южна Трансилвания, тъй като в унгарските хроники категорично е казано, че след като унгарския крал Иштван побеждава този Киан и завладява земите му, поставя в неговите земи за управител някой си Золтан, който е наречен заради новите си владения Ердели Золтан, т.е. Золтан Трансилванец. Така че във всеки случай може да говорим, че този Киан е имал владения в Трансилвания. Също така управителят Ухтум, който управлява в Банат, и неговото владение надживява падането на ранно-средновековната българска държава, която пада 1018 година под византийска власт. Всичко говори, че неговата власт в Банат, чак до реките Муреш и Кьорьош, продължава до около 1028-1030 година и затова имаме един важен репер. Това е поставянето от унгарския крал Иштван на католически епископ в тези земи. Това е така нареченият марошварски епископ Гелерт, който започва църковно да администрира тази територия около 1030 година. Така че евентуално година-две преди това тези земи са завладени и Ахтум е убит. Добре, имаме ли сигурни данни, че владеем Влашката низина по времето на Самуил? И при реконкистата, когато си връщаме старите български територии, столичния хинтерант около Преслав, има ли данни, че българската власт е разпростирала на север от Дунав? И какво се случва всъщност с тази власт след падането на България, защото там не остава достатъчно държавност, както е станало в югозападните български предели? Ако трябва да съм честен, за Влашката низина няма извори никакви за периода след Петър. Може да се говори само за Банат, където управлява Ухтум, и Южна Трансилвания, където управлява този така наречен с условно име Киан. Но можем да предполагаме, че тъй като и Банат и Южна Трансилвания са били под българска власт, все пак българската държава е запазила някакъв контрол над
Влашката низина, но всичко вече тук е в сферата на догадките, тъй като наистина през 11 век там се настаняват печенеги, които буквално помитат и българските селища в днешна Молдова и Бесарабия, които наистина там е имало многочислени български поселения. Така че изворите наистина не са категорични и не говорят за българска власт в Влашката низина. Поради рядка населеност, липса на така на интерес стопански? Рядка населеност, настаняване на печенеги, но все пак може да предполагаме, че някакви български първенци са запазили властта си над българското местно население, което трябва да отбележим, че все пак се запазва, за което говори и културата Радокънен, която съществува най-вече в днешна Молдова и Бесарабия през 11 и 12 век и която в типове жилища, пещи, сечива се явява продължение на културата на Първото българско царство. Но разбира се, тази култура Радокънен показва и че местното българско население се е смесило, осъществува контакти и дори етническа симбиоза с придошите номади. Също така за евентуални такива български първенци на север от Дунав, макар и под печенешко присъствие етническо, можем да съдим и от така нареченият български първенец Сеслав, който през втората половина на 11 век се разпорежда в крепостта Вичина в района на Дунавската делта, заедно с печенешкия вожд Сача. Двамата управляват както Вичина, така и други дунавски крепости. По същия начин можем да предполагаме, че и на север от Дунав има такива български първенци. Доколкото съм запознат археологически проучвания на място, доколкото разбирам, района на Добруджа, днешна Добруджа, североизточна България, е била изключително гъсто населен преди варяжкото нашествие. Всъщност то се оказа един етногеноцид с това нашествие, последвалата румейска контраинвазия. Може би нещо подобно се е случило и с българските поселения на север от Дунав, можем само да предполагаме. Да, поне според изследванията, българските поселения на север от Дунав, както вече казах, са буквално пометени от печенешките нашествия в края на 10 и началото на 11 век. Повечето от тях и прекратяват съществуването си. Част от местното население търси спасение в бягството, друго загива, а трета част се смесва с придошите номади, за което говори, както казах вече, и културата Радокънен. Тук е един изключително спорен въпрос, който е спорен вече повече от 150 години между унгарци и румънци. Какво е населението на Влашката низина по това време? Имало ли е власи? Власи може да се говори през 10 век, че има евентуално в Трансилвания, тъй като там според деяния на унгарците има свои владения някой си влашки войвода Гелу. Друг е въпросът дали наистина този войвода е влашки с името Гелу, но поне всички археологически данни показват, че както румънските археолози я наричат тази култура Дридо на север от Дунав, че тя се явява култура на Първото българско царство със същите елементи като културата на юг от Дунав. Тоест, ако направим една примерна реконструкция, най-вероятно по това време, точно подпадането под византийска власт, тези територии са били редко населени, имало е българско население тук-там, смесило се с печенегите, с другите номадски народи, които нахлуват от североизток. И в някакъв по-късен период, няколко века по-късно, така наречените чергари, скотовъдци, власи, които идват може би от днешна Албания, преминават по Карпатите и може би заселват тази низина. Така ли да разберем? Да, възможно е. Това наистина е една от версиите. И другият е, че се спускат наистина от Трансилвания по южните Карпати и на юг. Това е другия вариант. Да, да. И сега да се насочим към вашата основна тема. Вие много детайлно сте проучили българското културно, военно и политическо влияние в Влашката низина, Молдовия, след възобновяването на Второто българско царство и след това. Каква е ситуацията при възобновяването на българската държава след 12 век? Да.
Това наистина е твърде интересно, защото изворите са малко, но тук могат вече да ни помогнат и археологическите данни. Също интересно е, че когато Асен и Петър вдигат въстанието, според едни данни през октомври 1185 година, според други данни през пролетта на 1186 година, Исак Ангел насочва войските си, преминава Стара планина и успява да нанесе поражение на асеневци и да ги принуди да търсят убежище на север от Дунав. Интересно е, че те пребивават там поне няколко месеца и също така един любопитен факт е, че именно Теодор Петър, който е провъзгласен за български цар, преговаря с куманите. Така че тук е интересно, че макар земите на юг от Дунав да са загубени, на север от Дунав Теодор Петър продължава да изпълнява царските си функции. Именно той преговаря с куманите, изключва този изключително важен българо-кумански военен съюз, който има изключително значима роля за възстановяването на българската държава, за нейното укрепване и за нейния възход. Вашето лично мнение за произхода на асеневци, то не че всъщност от политическа гледна точка има голямо значение, но все пак твърди се, че са власи, кумани, потомци на стар български аристократичен род, че са смес от тези трите. Какво е вашето мнение? Никита Хуният говори за българите от Северна България като власи, но както знаем, ромеите обичат да архаизират. Те използват различни названия за българите – мизи, скити, власи. Именно това название на българите от Северна България, което Никита Хуният използва, впоследствие се възприема и от редица западни автори, също така и от арабски автори, достига чак до мамелюшки Египет. Но самите асеневци твърдо държат на своето българско потекло. Калоян в писмата си до папа Инокентий III нарича българските царе Симеон, Петър и Самуил не само свои предшественици, но и свои прародители. Разбира се, това може да е една тенденция в писмата на българския владетел, която да му даде допълнителна легитимност, тъй като той иска папата да признае неговата царска титла. Но все пак да не забравяме това, което казва Михаил Псел, че българите имат обичай да избират за владетели хора от царски род. Именно така е постъпено и при въстанието на Петър Делян и при въстанието на Константин Бодин. Избрани са хора, които са от владетелско потекло и едва ли можем да се съмняваме, че българите са отстъпили от тази традиция и че асеневци са търсили потеклото си именно от владетелите на ранно средновековната българска държава. Сега дали това потекло е реално или мнимо, тук вече може да се спори. Няма категорични данни за това, но те са търсили това потекло. Сега ваши колеги, които така са специализирали в темата за куманското влияние, твърдят, че имената им са с кумански произход, едва ли не проследяват някаква връзка с тях с бивш владетелски кумански род и дори казват, че през 80-те години на 11 век се заселват кумани около Плиска. Дали е възможно те да са потомци на някакви кумани, които са смесили с местни български аристократични родове, защото също се споменава едно име Борил, мисля, че беше в средата на 11 век за български първенец, който спомена някакъв, мисля, че беше хронист. А после се появява и при тях. Да, така е. Наистина Асени и Белгун са си тюркски имена, вероятно кумански, което говори, че те наистина имат в жилите си куманска кръв, но също така в рода им има и славянски имена, като Слав, като Иванко, като евентуално Борил, въпреки че някои търсят и куманско потекло и за името Борил, все пак да приемем, че и то е славянско. Наистина има един български болярин от 11 век Борил и той е най-довереният човек на византийски император Никифор III Вотаният. И напълно възможно е, тъй като имената в родовете се повтарят, този Борил да е някакъв предтеча на асеневци. Така че евентуално можем да говорим за смесен българо-кумански произход на асеневци и с евентуално царско потекло. Но разбира се, това е в сферата на догадките. По-скоро наистина можем да говорим за българо-кумански род. И сега да видим, в много карти, съвременни исторически атласи, се дава, че така наречената Кумания
се намира днешната Влашка низина. Тази област, при възобновяването на Втората българска държава, била ли е категорично под пряка българска власт, било ли е българско воеводство или била някаква буферна територия? Как го разглеждате вие? Ами, асеневци търсят помощта най-вече на куманите, на това куманско крило, което се намира под Днепър, а не на куманите, които са непосредствено на север от делтата. По това време тези земи, особено Влашката низина, са рядко населени. Името Кумания се появява малко по-късно, в началото на 13 век за тези територии, особено за територията също и на днешна Молдова. Интересен е следния факт, тук вече трябва да се опираме на археологически данни, че в Влашката низина са открити много голям брой, значителен брой монети от така нареченото българско имитационно монетосечене, монети сечени от първите царе на Асеневата династия. И също така интересен фактът, че Унгарското кралство в края на 12 и началото на 13 век достига до Южните Карпати, но не и по-на юг. Именно след възстановяването на Българското царство в края на 12 век започва едно усилено строителство на крепости от двете страни на Карпатите, както унгарците от своята страна на Карпатите започват да строят крепости, като например дървено-земното укрепление със значителен гарнизон при днешното село Бътка до Амнеи, което се намира в източните Карпати и защитава един от важните проходи по долината на река Бистрица, така и крепости в Трансилвания, където се настаняват в Южна Трансилвания рицари от Тевтонски орден. От своя страна пък от Южна Трансилвания са подновени крепости, например крепостта Слон е обновена, построени са други крепости, именно в началото на 13 век и края на 12 се изгражда крепостта Арчеш, като там имаме и строителство на една православна църква, която по свои архитектурни особености наподобява църквите в Търново. Така че можем да кажем, че по това време и унгарците, и българите започват да укрепват границата по Южните Карпати, която се представлява един предел между двете държави. Именно за това в този район на Южните Карпати са запазени топонимични названия като предял, предело и край, крайол, които говорят за предела, до който евентуално е достигала българската държава. В този смисъл, вашето лично мнение по това време, началото на 13 век, коя част на Влахия била по-българска? Олтения или Монтения? Защото има така на интересно предание, че примерно съвременният град Крайова е основан от цар Калоян. Самите власти, доколкото знам, си го говорят това нещо. Има ли нещо вярно? Да, това наистина е едно по-късно сведение на властите, че цар Калоян основава Крайова и дори издига там църква на Свети Димитър Солунски. Разбира се, това е по-късно сведение. Аз не искам изцяло да му се доверявам. По-скоро тук можем да говорим, че в Монтения, Олтения има, в част от тези земи има пряка българска власт, които са близо до реката, и вече тези територии, които са близо до Южните Карпати, може би имаме някакви военно-погранични структури на кумани, българи, може би и власи по-късно се появяват, със сигурност се появяват по-късно в средата на 13 век и влашки погранични структури на Лютово и Сенеслав, или Сеслав също, както може би е името му. Така че в този случай можем да говорим, че част от тези територии можем да предполагаме са под пряка българска власт, където се намират близо до Дунав и по-късните крепости Гюргево и Холавник, които служат на българските царе именно за контрол на техните владения на север от Дунав. Тези земи, които са близо до Долен Дунав, са по-скоро под пряка българска власт, докато земите в близост до Карпатите е дадена значителна самостоятелност на тамошните вождове на военно-погранични структури.
Каква картина можем да очертаем за българското политическо и военно влияние на север от Дунав до появата на монголите, татарите? Можем ли да кажем, че при максималното териториално разширение при Иван Асен II България е била пряко е владяла дори Молдова? Интересно е, че наистина при Иван Асен II твърде много са проучвани неговите завоевания на юг от Дунав, но твърде малко е обърнато внимание на проблематиката на север от Дунав, а той наистина там води едни сериозни военни действия срещу унгарския престолонаследник Бела, който има претенции за тези земи. Интересно е да се върнем малко назад и да кажем, че през 1211 година унгарските владетели настаняват в днешна Южна Трансилвания, в земята Барца, рицари от Тевтонски орден, които трябва да ги защитават от кумански нападения. Ерго, по това време вече наистина и в Влашката низина и в Молдова има населени кумани, които явно не са били обаче многобройни, тъй като тевтонските рицари не само успешно защитават Трансилвания от кумански нападения, но и преминават в офанзива на юг и успяват да завладеят земи на юг от Южните Карпати, както и на изток от Източните Карпати, където по-късно през 1228 година приблизително е основана така наречената Куманска епископия, която е католическа и опит на унгарските крале да установят не само църковна, но и политическа власт в тези земи. Естествено, че Иван Асен II, когато идва на власт и по-късно, когато именно по неговото управление, през време на неговото управление основана тази Куманска епископия, не може да не обърне внимание на тези земи. И интересно едно писмо на папа Григорий IX от 1227 година, което съвпада именно с основаването на Куманската епископия. В него се говори за неназовани по име врагове, които нападат новопокръстените кумани и пречат на останалите да приемат християнската вяра. Като тук под християнска вяра трябва да имаме предвид католическата вяра. Именно това прегръщане на куманите на католическата вяра засяга българските интереси, така че има редица автори, които смятат, че тези неназовани врагове, които нападат приелите католическата вяра кумани, са именно българите. Именно в тази връзка и войната, която започва между унгарския престолонаследник Бела и Иван Асен II, като Бела най-вероятно първо прониква в днешна Олтения и след като поставя под свой контрол областта, преминава и на юг от Дунав и обсажда и Бдинската крепост. Именно в тази връзка има една унгарска грамота, в която се говори, че брата на Иван Асен, Севастократор Александър, успява да отблъсне унгарците от Видин, но макар че обсадата на Видин е неуспешна, унгарците успяват да установят контрол над днешна Олтения и през 1233 година е основано унгарското северинско банство, а именно през същата година унгарският крал Бела включва в титлата си и България сред владените от него страни, както и Кумания. Като под тези названия той има предвид именно новозавоюваните територии в днешната Влашка низина. Като те са завладени, вероятно, Олтения е завладено около 1228 година, а не както доскоро се смяташе, че станало 1232 година. Това е едно интересно предположение на Торо Сенга, унгарски учен с японски произход, който изследвайки една унгарска грамота, на него му прави впечатление, че похода срещу българите е отбелязан на първо място и го датира именно около 1228 година. Тези събития, които се случват по това време, основаването на Куманската епископия, опита на българите да спрат покатоличването на куманското население в Влашката низина и Молдова и военните действия на българи и унгарци, които завършват с
основаването на унгарското северинско банство. Това е една серия от събития, които в крайна сметка накрая завършват с неуспех за България, която губи днешна Олтения, но вероятно запазва поне част от териториите си в днешна Монтения, тъй като през 1247 година от една унгарска грамота става ясно, че там в Олтения са настанени рицарите от ордена на хоспиталиерите йоанити, които трябва да защитават областта, както от куманите и българите в Монтения, така и от българите на юг от Дунав. Какво се случва след Иван Асен II, тъмният период след втората половина на 12 век, когато се появяват татарите, монголите? Тогава България, предполагам, губи голяма част от отвъдунавските си територии. Тези кумански воеводства вече започват да се еманципират държавно, доколкото разбирам. Какво се случва тогава? Да. То по принцип там за светъл период е трудно да се говори, тъй като изворите са доста оскъдни, но наистина, ако трябва да сравняваме периода след монголското нашествие с този преди него, наистина може да се говори за един изключително тъмен период, в който изворите са много оскъдни. Наистина монголците нанасят много сериозен удар на отвъдунавските български владения, които са се запазили. Да не забравяме, че Олтения е загубена още при Иван Асен II. Тя си е под унгарска власт. Там си има унгарски банове, северински. И тя при Иван Асен II не се връща под българска власт. Но на българските владения в Монтения, доколко са владения, доколко там има българско върховенство, наистина монголското нашествие също нанася тежък удар. Те преминават през един проход през Южните Карпати. Интересно сведението на Филип Муске, че Иван Асен е успял да разбие татарите по време на тяхното настъпление в Влашката низина, както смятат някои автори. Но това поражение, което е нанесено на монголската армия, е само частично, то не ги спира. Те продължават с настъплението си, а вече при своето завръщане преминават през днешна Северна България и жестоко я опустошават. Дори и вероятно Търново е превзето, крепости като Червен, като Вичина, като Дръстър, днешна Силистра, като Бучица и Сакча в делтата на Дунав. Всичко това е превзето, опустошено и това нанася тежък удар на българската власт и на север от Дунав. Като все пак трябва да кажем, че евентуално българските владения на северо-дунавската делта се запазват до по-късно, тъй като куманското политическо обединение в района на Днепър се запазва поне до 70-те години на 13 век. То не е унищожено при татарското нашествие и вече след неговото унищожаване в началото на 70-те години на 13 век и Ногай се спуска на юг, завладява Дунавската делта с тамошните български крепости, установява, ако можем да кажем така, своята резиденция в крепостта Облучица, наречена от татарите и Сакча. И това наистина променя нещата в този регион, тъй като България не само изцяло губи своите отвъдунавски владения на север от делтата, но и губи голяма част от днешна Добруджа, която попада под контрола на Ногай. Също така Ногай поставя под свой контрол и Влашката низина, като арабските египетски автори пишат, че неговата власт достига чак до Дунавския пролом Железни врата. Така че в този случай можем да кажем, че българското влияние, българските владение и българското присъствие на север от Дунав политическо при Ногай е сведено до нула. В крайна сметка, както казва Георги Пахимер, цар Георги Тертер не може да помогне на себе си, така му ли на другите. И едва ли можем при цар Георги Тертер да говорим за някакво сериозно българско присъствие на север от Дунав. Евентуално, може би, само в крепостите Гюргево и Холавник, но и това е доста съмнително. При неговия син Теодор Светослав, началото вече на 14 век, имаме сигурни сведения
че България владее Белград-Днестровски, т.е. стига отново до делтата на Днестър. Доколкото така съм запознат, вие ще кажете директ така, някъде пак в началото на 14 век Шишман, полунезависимия български владетел в Дин, има така сериозно обширни територии отвъд Дунав и успява да си върне Северин. Правилно ли това? Да, така е, прав сте. Наистина, смята се, че след убийството на Чака от цар Теодор Светослав, да кажем, че Чака не е бил български цар, това е един вече общо известен факт. Това трябва да го приемем, че е било така. Цар си е бил Теодор Светослав, но е бил под могъщото влияние на Чака, който се е бил установил в Търново. Та след убийството на Чака, цар Теодор Светослав печели доверието на хана на Златната орда Токтай, който му дава областта Бесарабия с Днестърското пристанище Белград Маврокастро, което се намира на устието на Днестър. За това има няколко извора, които наистина свидетелстват, че Днестърското пристанище Белград Маврокастро е бил под българска власт. Най-важният е така нареченото постановление на Генуезската служба за Хазария от 22 март 1316 година, в което се говори за насилия над генуезци, вършени както в Маврокастро, така и другаде, от служители и подданици на българския цар Светослав, т.е. на Теодор Светослав. Значи в такъв случай можем със сигурност да кажем, че Маврокастро по това време е бил под българска власт. Има и арабски автори, Исмаил Абул Фида, Ал-Омари и Ал-Калкашанди, който до голяма степен взаимства сведенията на първите двама, които говорят, че района около крепостта Белград Маврокастро, която те наричат Акерман, е българска земя. Също така има едно интересно сведение за убийството на брат Анджело от Сполето от българите в Маврокастро през 1314 година. Сега някои следователи казват, че тези българи в Маврокастро са били мюсюлмани, но такива данни няма. Не може да бъде оказана тяхната религиозна принадлежност, така че напълно възможно е те да са и българи християни поданици на цар Теодор Светослав и убийството на брат Анджело от Сполето да е също част от тези антигенуезки и антикатолически действия на българския цар, които той извършва в района на Белград Маврокастро. Това са сведенията за българското присъствие в този район. Също така в анонимното описание на Източна Европа, което се датираше до скоро 1308 година, но по-точни изчисления го датират 1310-1311 година. Там е дадено интересното сведение, че Рутения, т.е. Русия или Галицко-Волинското княжество, е до и над България и се напоява от едни и същи реки. Тези реки могат да бъдат само от Днестър, Прут и Серед. Именно и руски, украински следователи, като например Мохов и други, смятат, че по това време България владее поне част от Молдова, поне до средното течение на реките Днестър, Прут и Серед. До средните течения на реките. Какво се случва в Олтения по това време? Да, също така Олтения по това време е също, поне, ако не цялата, въпреки че аз мисля, че може би цялата, но все пак да приемам, че голяма част от нея е под българска власт и затова има наистина извори, които говорят за това. Първия извор и най-важният е анонимното описание на Източна Европа, за което говорихме, което казва, че България сама по себе си е една голяма империя, но също така казва, че тя е с столица Бдин и с владетели шишмановци. Явно се визира видинското деспотство на Шишман и на неговият наследник и син Михаил. И в това сведение се казва, че през средата на българското царство протича река Дунав. Ерго става дума и за български владения на север от реката, които по своя обхват са не по-малки от владенията на юг от реката.
И за това има и допълнителни извори. Например, в една унгарска грамота от 1329 година се говори, че крепостта Гурен, която се намира в днешна Олтения, при селото Гура Въй, е била под властта на Михаил, владетеля на Търново. Тоест по това време вече владетеля на Бдин Михаил е бил български цар, а крепостта Гурен е била негово владение. И в тази унгарска грамота изрично се казва, че крепостта, наречена Гурен, намираща се в България. Тоест изрично се казва, че тази крепост се намира в България. И българският владетел Михаил Шишман я използва за нападения над унгарските погранични земи. Интересно е, че унгарците водят тежки битки за тази крепост, успяват да я превземат, като губят при нейното превземане близо 30 благородници, но така или иначе Михаил Шишман губи тази крепост, но с нейната загуба заплахата за унгарските погранични земи не е ликвидирана от страна на българите. Именно за това един унгарски благородник на име Дионисий е поставен за кастелан на крепостта Михалт, като задължението му е да спира нападенията на българи, татари и власи, като българите са поставени на първо място сред враговете на унгарците. Именно, вероятно, техните нападения са били най-опасни за унгарците по това време. Преди 2 години имах шанса да посетя Северин. Има така възстановена опит за възстановка на средновековната крепост. Вътре има една малка църква, която много прилича на български църкви в Търново. Обаче никъде не е оказано, че тази църква е построена от българите и че има българско военно и политическо присъствие. А ние знаем, че тази крепост е владяна от Михаил Шишман, нали така? Да, разбира се. Първо да кажем, че има редица извори, някои по-късни, които казват, например, документ от 1365, документ по-късен от 1444 година, когато вече българската държава не съществува, в които се казва, че крепостта Северин се намира в България. Тоест този спомен за българското политическо присъствие в района на Северин се запазва. Да, интересно е наистина, че именно когато в началото на 14 век деспот Шишман и сина му Михаил отново възстановяват българските позиции в Олтения, там е изградена тази православна църква в Северин, която трябва да се свържи именно с възстановената българска власт в крепостта. И тя по своите архитектурни елементи е твърде сходна с православните църкви в Търново и в други български градове. И моята хипотеза е, че именно когато е възстановена българската власт в Олтения в началото на 14 век, е построена и тази църква. Именно в началото на 14 век е обновена и Северинската крепост, като по доста архитектурни детайли на крепостта са сходни с тези на български крепости на юг от Дунав. Вашето лично мнение, има отново интересен спор се заформя в историческата общност. Доскоро се смяташе, че по времето на Иван Александър България е в опадък, едва ли не на последни издихания на силите си, но наскоро се обърна внимание, че има грамота на местен влашки войвода, който говори за български митнически постове по карпатските проходи. Знаем, че сериозни контингенти власи и татари са участвали в българските войски по времето на Иван Александър. Каква е истината? По времето на Иван Александър реално ли била българската власт отвъд Дунав? Да. Първо трябва да кажем, че вероятно при цар Михаил III Шишман българското върховенство над вече създаденото влашко княжество се запазва, за което съдим от влашките военни контингенти, които се сражават под българските знамена, както в войните срещу Византия в източна Тракия, така също участват и в битката при Велбъщ, в злощастната за Михаил III Шишман битка при Велбъщ. И при цар Иван Александър това участие на власи в българската войска продължава. Ромеите, например, в битката при Росокастро бъркат първо татарите, които са дошли на помощ на българската армия, ги бъркат с влашки военни контингенти, което показва, че влашката военна помощ е била редовна за
Българското царство. Наистина интересно е сведението за този митнически пункт в Рукър. Фактически това е една грамота, която се приписва на Радо I и в която той се обръща към цар Александър, там така е наречен, да санкционира своя митничар в Рукър, който взима мито против закона. Тук, разбира се, някои автори смятат, че става дума за по-късна грамота, но тук не можем да си обясним в такъв случай, ако грамотата е по-късна, кой е цар Александър. Това би могъл да е само българският цар Иван Александър с тази титла, към когото се обръща Радо. Тук има още един интересен въпрос, че Радо I идва на власт 1377 година, докато цар Иван Александър умира 1371 година. Можем да си обясним този факт с обстоятелството, че Радо I през 1371 година вече съвладетел на Владислав I Влайко. Също така е възможно, и аз споделям тази теза, че тук става въпрос за някакво вмъкване, тъй като този пасаж, в който Радо се обръща към цар Александър, е много интересен и сякаш става дума за писмо, а не за една от класическите влашки грамоти за дарения. Така че тук може би става въпрос за някаква интерполация от писмо на Радо I до цар Иван Александър, която е вмъкната в тази по-късна грамота. Една по-ранна интерполация от писмо. Вашето лично мнение, така наречените митични основатели на влашката държавност, вече все повече румънски историци, доколкото знам, приемат, че има някакъв кумански произход тяхната държавност. Били ли се пряко свързани с Търново? Примерно Бесараб, така наречения род. Да. Ами тук също пропуснах да кажа, че едно допълнително потвърждение на вероятността прохода Рукър-Бран да е бил под митнически контрол, едно писмо на влашкия господар Лайота Басараб от 1476 година до първенците на град Брашов, в което се казва, че е пратил свои пратеници през прохода Рукър-Бран по българският път. Така го нарича той. Значи, толкова десетилетия след падането на българското царство, прохода Рукър-Бран и пътят, който минава през него, продължава да се нарича българският път. За мен това е едно потвърждение, че има български митнически контрол над този район. А по отношение на Бесараб, митичният основател на тази държавност влашка? Да. Една от хипотезите е, че този така наречения Басаров пръстен, който е открит в църквата Свети 40 мъченици, принадлежи на някои от прародителите на владетелите от рода Басараба. Разбира се, това е само една хипотеза, но тя е интересна хипотеза, която така е възможна, като има предвид, че на този Басаров пръстен е изобразен орел с разперени криле, а именно орелът е хералдичен символ на династията Басараб. Също така за връзките на династията Басараб с Търновското царство говори и сродяването на Басараба с търновските царе. Също така и участието на войски на Иванко Басараба в българските походи, зависимостта на влашкото княжество от българското царство, за което можем да съдим и от крепостите Гюргево и Холавник, които почти до самия край на българското царство са български владения на Северодунав и осъществяват ефикасен контрол над влашкото княжество. Ако се опитаме да направим така една реконструкция, какво се случва при Иван Шишман? На практика доскоро неговият васал Мирчо Стари натрупва по-голяма независимост и възползва това, че силите и възможностите на неговия сюзерен намаляват и постепенно завладява български територии, минава на юг от Дунав. Да, наистина, така е. Вече при Иван Шишман първо трябва да кажа, че
тази теза, че Българското царство е било много немощно при Иван Шишман, много слабо, трябва да бъде опровергана. Поне до падането на София, тя все пак запазва значителен военен потенциал, за което говори тази война между цар Иван Шишман и влашкия войвода Дан, която завършва с победа на българския цар и с смъртта на Дан. Това показва, че военният потенциал на Българското царство по това време не е за подценяване, но вече след падането на Софийската област и най-вече след похода на Али Паша през 1388 година, когато Българското царство започва да се разпада, Мирчо I се възползва от това и през 1389 година завладява обширни територии в днешна североизточна България, Добруджа, и започва да се титулува дори и владетел на земите на Добротица. Тоест вече започва да изявява претенции над тези земи, не само да изявява, ами и да ги е завладял по това време, макар и за кратко, тъй като 1391 година той е прогонен от османците на север от Дунав и едва вече в началото на 15 век за малко по-дълго време отново се връща в тези земи. Една вметка, преди 2 години пътувах по долината на река Олд. Там е един стар манастир, основан от Мирча Стари. Стенописите бяха написани изцяло на среднобългарски, разбираше се какво е написано. И ми направи впечатление силно българско влияние. Тоест не е просто среднобългарска азбука, а среднобългарски език. Разбира се. Това е много интересно. И като че ли там църквата вътре много наподобяваше на църквите в Търново. Да. Има много хора, които казват така е. Влашките и молдовските, особено влашките, са използвали български език в своите грамоти, в своите документи, в писма и така нататък, но това не означава, че че там е имало българско етническо присъствие. Но все пак нека да кажем изворите. Авторите свидетелстват, чуждите автори, че езика на Влахия, те го наричат особен език, смесен език. Има един генуезски автор, Франко Сивори, който през 1588 година пише следното за езика на населението във Влахия. Той пише следното. Той е отчасти латински, отчасти италиански, отчасти гръцки и отчасти славянски. И всичко това прави един език варварски. Също така един английски автор от края на 18 век твърди, че езика във Влахия е смесица между латински и славянски. Значи на чуждите автори прави впечатление това, че този език има значителен славянски компонент в него. И също за това свидетелства чак до днес. До днес около 30% от думите в румънски език са славянски. Да го кажем така по-политкоректно, да не казваме български, въпреки че повечето от тях са си чисто български думи. Препоръчвам на всички любители на българска история да се здобият с вашата книга. Там детайлно сте обяснили вашите аргументи за сериозното българско културно, политическо, езиково, военно влияние в Молдова и Влахия. Но вашето лично мнение, на какъв ежедневен език са говорили влашките и молдовските аристократи през 14-16 век? Ваш колега дори достига, не знам колко е вярно това, твърди, че в някои грамоти едва ли не са псували на среднобългарски. Да, така е, има такива случаи, наистина, което показва, че този език е бил така ежедневен за тях. Той е бил в ежедневна употреба. Сега от грамотите не може да съдим, тъй като те са писани от дяци, различни там граматици и така нататък, но в писмата, особено на влашките войводи, се вижда един говорим български език с много новобългарски езикови форми. Както вие сполучиво отбелязахте, има дори ругатня на български език, което говори, че този език е бил в ежедневна употреба. Също така интересно е, професор Николай Овчаров откри една приписка на внука на влашкия господар Матей Басараба. И този внук на Матей Басараба, тази приписка е написал на разговорен български език, което показва, че той не само е писал, но и е мислил на този език, защото тази приписка е лично за него и в нея той е разкрил най-съкровените си мисли. Така че това е един много интересен процес, как
постепенно български език след влашката аристокрация започва да се заменя с влашки, с латински език, с много латински думи, латински форми и така нататък. Тук е един хипотетичен въпрос, който може би не е за историческа дискусия, но би ми било интересно, ако вие да си кажете мнението. Ако по някакъв начин Търновска България не беше паднала толкова бързо под османска власт, имаше ли шанс земите отвъд Дунав да има вече така етнически български континуитет или поне някаква дуалност? Всичко е възможно. Би могло това да се случи наистина, но все пак се е случило това, което се е случило, така че ние не можем да предполагаме какво би могло да стане. Единственото, което може да кажем, че в Влашко и Молдова българското културно, държавно, правно и езиково влияние било много силно, изключително силно. Това се дължи, разбира се, и на българските книжовници, които са намерили убежище там, както и на българската държавна традиция. Да не забравяме, че влашките и молдовските титли като войвода, господин или също господар, болярин, логотет и така нататък, вестияр от протовестияри. Всичко това всички тези титли са придобити под българо-византийско влияние, като не трябва да пропускаме, че там има и чисто български титли, славянски или български титли, да го кажем направо, да не бъдем политкоректни, като столник, мечоносец в влашки владетелски грамоти. Титулата мечоносец се среща както в своя български вариант, мечоноша, на един пръстен печат, намерен край Пазарджишко, пише на среднобългарски език мечоноша такчи. Именно по същия начин с тази титла мечоноша се срещат влашки сановници в грамотите на влашките господари. И последен въпрос. Вашето лично мнение, Търговище, столицата на Влашко, от българите ли е основана? За това не може да се каже категорично, но иначе самото име, Търговище, си е славянско. По това време доста влашки и молдовски градове имат в своето название търг, Яшки търг, Сочавски търг и така нататък. Търг, това означава град Тържище, именно такъв е бил и град Търговище, но все пак да не забравяме, че в град Търговище, който е влашка столица, българската книжовна традиция и културна е била и държавна също, да не пропускаме, била изключително силна. Но не можем все пак да кажем, че градът е основан от българи, но името му, названието му е славянско-българско.